Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Добро утро, българи! Вие сте с сутрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Уважаеми зрители, в днешното издание на Добро утро, българи, в минутите след 8:10 ще поговорим за приоритетите на политическа партия Атака за община Варна. Очаквайте коментари на Станислав Темелков, водач на листата за общински съветници на политическа партия Атака за община Варна. По-късно и коментар на Яна Учерджиева под номер 113 в листата за общински съветници и на Николай Караколев, наш колега, добре го познавате от ефира на телевизия Алфа, той е под номер 103 в листата за общински съветници от политическа партия Атака. По-късно в днешното издание на Добро утро, българи, в минутите след 8:30 от Варна се връщаме в София и по-конкретно за район Надежда, столична община, където партия Атака издига Величка Георгиева, кандидат за кмет на район Надежда. Тя ще бъде гост в минутите след 8:30. Студиото на Добро утро, българи. Има ли надежда за София? Е въпросът, на който ще търсим отговор. Пишете ни винаги на сутрин @alfa.bg, както винаги може да намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Купуването и продаването на гласове е престъпление. Говорителят на руският президент Дмитрий Песков заяви, че Москва не вижда промени от страна на Киев, за да започне подготовката за среща на нормандската четворка. Това съобщи РТ. Песков отбеляза, че споразуменията за преразпределяне на силите в районите на фронтовата линия край селищата Златое и Петровское все още не са изпълнени. Освен това, в Киев отношенията към формулата на Штайнмар е противоречиво, отбелязаха още от Кремъл. Не виждаме никакви промени в ситуацията, които биха улеснили подготовката на срещата на върха на нормандската четворка, каза Песков в отговор на заявлението на украинският президент Владимир Зеленски. Той заяви, че разчита срещата на лидерите от нормандската четворка да се състои в най-скоро време. По думите му, Киев е изпълнил своята част от задълженията за възобновяване на работата на четворката. На 9 октомври канцлерът на Германия Ангела Меркел и президентът на Украина Владимир Зеленски потвърди в телефонен разговор, че условията за организиране на тази среща на върха са изпълнени. По-рано представителят на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа Мартин Сайдик съобщи, че Киев не е изпълнил предварителните условия и, както се оказа, не е бил готов да обсъжда въпроса за размяна на пленените на среща на контактната група за урегулиране на ситуацията в Донбас, която се проведе наскоро в Минск. Въпреки подписаната формула на Штайнмар в началото на месец октомври, документ, уреждащ специалния статут на регионите в Донецка и Луганска области, украинските въоръжени сили продължават да обстрелват населените места край Донецк и Луганск. Отказът на Киев за мирно разрешаване на ситуацията е най-вече заради разногласията между управляващите с радикално настроените партии и групировки. Съединените американски щати, които през последните няколко години бяха най-близкият съюзник на кюрдите, ги изоставиха, принуждавайки ги да се бият с турците. Това заяви говорителят на руския президент Дмитрий Песков в сряда, цитиран от РИА Новости. Изявлението на Песков идва след постигнато споразумение между руският президент Владимир Путин и турският му колега Реджеп Ердоган за създаване на 30-километровата безопасна зона в Сирия на границата с Турция. Подразделения на руската военна полиция и на сирийската армия ще осигурят безпроблемното изтегляне на всички кюрдски сили от района. Според Дмитрий Песков обаче, Съединените американски щати насърчават кюрдите да останат близо до сирийската граница и да се сражават с турската армия. Съединените американски щати са най-близкият съюзник на кюрдите през последните години. Но в крайна сметка те ги изоставиха. Всъщност те ги предадоха. Сега американците предпочитат да оставят кюрдите на границата с Турция и едва ли не ги принуждават да се сражават с турците, подчерта той. Говорителят на Кремъл посочи, че ако кюрдите не се оттеглят съгласно договореното между Москва и Анкара, сирийската гранична полиция и руската военна полиция ще трябва да се изтеглят, оставайки ги сами срещу турската армия. Избори за
общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Нова порция цензура от Нова телевизия за кандидатът за кмет на София Волен Сидеров. След като директорът на новини и актуални предавания на Нова телевизия Миляна Велева отряза от участие Сидеров в ефира на Нова до края на кампанията, медията отказа да излучи предизборен клип на лидерът на Атака в своите платени форми. Подчертаваме веднага, че въпросният клип беше показан по държавните медии БНТ и БНР, както и по националната телевизия BTV, без да има каквито и да е било забележки или изисквания за промяна на съдържанието му. На 22 октомври пресцентърът на политическа партия Атака се свърза с рекламния отдел на Нова Broadcasting Group относно излъчване на 30-секунден клип на Сидеров. Двете страни постигнаха устна договорка видеото да бъде излъчено три пъти в последните три дни до края на предизборната кампания срещу заплащане в платените форми на медията. Отново поискаха да получат видеото предварително, за да го консултират с юридически отдел. Половин час по-късно на електронната поща на пресцентъра на Атака бяха получени обструкции с коментар, кои моменти от клипа на Сидеров притесняват Нова телевизия, като препоръките трябва да бъдат изпълнени, за да бъде излъчен. Във въпросното писмо се казва: молим от клипа да отпадне частта за забраната на гей-парадите. Край на гей-парадите е точка първа от програмата на Сидеров за кмет на София и няма как да бъде премахнат от предизборния му клип, уточняват от пресцентъра на партията. Писмото от рекламния отдел на Нова продължава с, цитирам: молба да се постави блър, маска на плакатите относно съдия Калпакчиев и Българския хелзински комитет. Означава ли това, че Нова телевизия защитава съдията, който пусна на свобода убийца Джок Пол Фриман, както и Българския хелзински комитет, които застанаха зад убийца на българското момче? От пресцентъра на политическа партия Атака и щаба на Сидеров отново припомнят, че предизборният клип на Сидеров беше показан по държавните медии БНТ и Българското национално радио, както и националната телевизия BTV, без никакви забележки или изисквания за промяна на съдържанието му. Но Нова телевизия няма да го покаже. Часове преди отказа на рекламния отдел на Нова, в телефонен разговор с кандидат кмета на София Волен Сидеров, директорът на новини актуални предавания Миляна Велева отказа участие на Сидеров в ефира на Нова до края на кампанията. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. С селфи в приятелска атмосфера преминаха дебатите между основните според BTV кандидати за кметове на град София. От тях отсъстваше лидерът на партия Атака Волен Сидеров, за който частната медия така и не отдели телевизионно време от началото на кампанията. Надпревара на идеи почти липсваше. Част от кандидатите похвалиха метрото и градския транспорт. Рекламите и монолозите на водещия Антон Хекимян запълниха по-голямата част от ефирното време, отделено за кандидатите за власт. Самият журналист разкри дружеското естество на дебатите, публикувайки свое селфи в интернет с Йорданка Фандъкова, Ангел Джамбаски, Майя Манолова, Борислав Игнатов и Борис Бонев. Остава въпросът: защо BTV не покани Сидеров за дебатите? Да не развали приятелската атмосфера ли? Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. В следващите минути, уважаеми зрители, ще си припомним представянето на кандидатът за кмет на политическа партия Атака в Ботевград, доктор Иванка Томова, както и листата за общински съветници, също предложена от политическа партия Атака. Позволете ми да представя листата на политическа партия Атака за местните избори 2019 година за община Ботевград. Казвам се Иванка Борисова Томова, завършила съм Медицински университет град София и по-късно имам специалност по физикална и рехабилитационна медицина. Началник отделение съм в многопрофилна болница за активно лечение град Ботевград по физикална и рехабилитационна медицина. Владея френски език, говоримо и писменно. Имам всъщност няколко квалификационни курсове по рефлексотерапия и лазер терапия. Участвам във всички наши конгреси, симпозиуми, конференции за усъвършенстване на моята професия. Искам да ви кажа, че ще направя всичко възможно
поне в отношение на Ботевград и в частност на нашата болница, да стане една болница от наистина съвременен европейски тип. Да стане. Така. Така, представям Петър Стойчовски, нашия кандидат за общински съветник. Тебе се познавате. Здравейте първо на всички. Радвам се, че патриотизмът в Ботевград все още съществува. Петър Стойчовски се казва. На 54. Роден съм в село Врачеш, завършил съм гимназия и съм кандидат за общински съветник. Искам да кажа, че много се радвам, че най-добрият човек в Ботевград е кандидат за кмет от Атака и ще го поддържаме с всички средства. Другия кандидат, който е за кмет на село Трудовец и за общински съветник, е Петя Бенчева. Заповядайте. Себе си ли говори? Да. Здравейте на всички. Казвам се Петя Бенчева и съм от Трудовец. Родена съм в Трудовец. Завършила съм Ботевград гимназията, втория профил математика. За втора година беше създадена математически профил в гимназията. Втората паралелка, това съм завършила. След това съм заминала за Русе, Висш институт по механизация и електрификация на селското стопанство. Там съм завършила технология на металите. По стечение на обстоятелствата имам и след това в МЕИТО пластична деформация на металите. След което съм започнала работа в Правец комбинат. Преминала съм цялата стълбичка от технолог, конструктор, ръководител на правление, началник цех, главен технолог на комбината и внедрител на системата ISO 2001 в комбината до закриването на комбината. Пред вас стои конструктора на механиката на компютър 8A, 8M, домашен компютър. По стечение на обстоятелствата, когато бях конструктор, в България не се правеха инструменти и всички инструменти на механичната част на компютрите се правеха в Германия, в Вилинген, това е град в планината Шварцвалд, и всички инструменти се пробваха, ходеше конструктора за проба на инструментите. След това съм работила в Ботевград в фирма ВОП като началник цех до 2018 година, когато на 25 октомври се роди моята внучка и трябваше да се прекъсвам работа и заминавам за Америка, в Бостън. Наложи се да я на 40 дена да мина границата с едно бебе 2 кг, 800 грама, с 18 часа престой в Лондон, за да стане жител на село Трудовец. И след това пътувах до Америка, в България, от септември детето си го предадах и съм на разположение на Атака. Представям другия наш кандидат, Антония Николова, кандидат за кмет на село Врачеш и кандидат за общински съветник. Здравейте на всички! Казвам се Антония Николова и съм на 36 години. Кандидат съм за кмет на село Врачеш, също и за общински съветник от листата на политическа партия Атака. Завършила съм счетоводство, икономист съм по образование. За момента работя в многопрофилна болница за активно лечение Ботевград. Искам да благодаря за доверието, което ми гласувах от политическа партия Атака и че ми помагат в новото начинание, защото за мен това също е ново начинание. И пожелавам успех на доктор Томова и на цялата листа. И на теб. Благодаря. Другия наш кандидат за общински съветник Майя Маркова. Добър вечер на всички. Казвам се Майя Маркова. Родена съм в Ботевград, живея във Врачеш. Завършила съм бизнес администрация.
Занимавам се с земеделие. Другия кандидат от нашата листа – Станка Пухлева. Сега здравейте. Малко не съм сигурна тук в мен си. Какво да ви кажа? Станка Пухлева на плаката. Таня, за вас, познавате ме. Завършила съм в Перник. Работила съм на отговорни длъжности, но в момента съм работник. Общ работник, но се гордея с това, защото работя отговорно. Какво да ви кажа? Приятелите ми ми казват, защо трябваше да се запишете в такава листа? Доброжелатели ми казваха, какво ми казваха? Танче, що си не гледаш работата и не се занимавай с тия щуротии? Но аз реших и повярвах на госпожа Томова, на доктор Томова, защото я познавам от години. Знам колко добър човек, колко позитивен човек, колко отговорен и човечен човек е. Аз и повярвах. Също така, за какво? Защото знам, че ще има една промяна, ще има нещо ново. И знаете ли защо? Защото тия хора ще могат да комуникират с другите, с ботевградчани, с хората на града. И няма да бъдат едно обособено ядро, което да работи затворено и на закрити врати. Аз вярвам в тях. И защото вярвам, затова се реших. И много благодаря, че имахте доверие и ме поканихте. И как да не гласуваш, и как да не окажеш подкрепа на такова слънчице, на такъв лъчезарен човек, на такъв добър човек. Благодаря ви! Следващия кандидат от листата – Илиян Илиев. Заповядайте. Добър вечер на всички. Казвам се Илян Тодоров Илиев от село Врачеш. На 27 години съм. Завършил съм бизнес администрация в Международно висше бизнес училище град Ботевград. И чрез мен искам по някакъв начин да дам пример на младите хора, да вярват в себе си и да бъдат борбени. Благодаря ви за вниманието. Следващия кандидат от листата – Цанко Цанов. Ангажиран професионално, нямаше кой да го смени. Иначе завод всъщност Мокелаците работи като началник смяна. Следващата кандидатка за листата – Галина Бошкова. Тя е също служебно възпрепятствана извън България. Тя е управител на логистична фирма и на търговски обекти на територията на Ботевградска община. Следващия кандидат за общински съветник – Вяра Иванова. Добър вечер! Казвам се Вяра Цветанова Иванова. И реших да подкрепя моята приятелка и много добра докторка, която искам да продължи и да се бори за това, което е решила. Успех, докторке! Благодаря! Благодаря на всички вас и сега давам думата на депутата, нашия гост Явор Нотев. Благодаря. Уважаеми приятели, уважаеми граждани на Ботевград, има нещо особено в местните избори. Почувствах го сега пред вас. Това са избори, които нямат дозата лицемерие, фалш, присъща за избори на лица, които се кандидатират за места далеч от избирателните райони. Това са избори, които изправят пред вас ваши приятели, ваши съграждани, обичани и уважавани или пък неуважавани и необичани. Тези вторите не са сред листата, която разглеждаме днес и с която се срещаме днес. Ние видяхме, че доктор Томова, която разбира се
по естеството на своята професия е един уважаван гражданин на Ботевград. Видяхме, че повечето от кандидатите, включени в листата на Атака, са с биография, която е свързана с Ботевград или с близките селища. Тоест, те са у дома си, те са пред вас. Те не са с фалшиви биографии, те не са по никакъв начин склонни и в състояние да подведат в доверието, в чувствата, които изпитвате към тях. Това е топлината и характеристиката на местните избори. И аз съм убеден, че всички, които сме в тази зала, сме подвластни на тази атмосфера. Защото видях усмивките ви, защото видях усмивките при обещанията от хората, застанали пред вас, за да бъдат избрани. И аз съм сигурен, че тези честни отношения, че тези намерения ще се реализират и в изборния ден. Искам да поздравя доктор Томова с началото на нейната политическа кариера. Тя каза, че е нова в тази сфера, но аз съм убеден, че един лекар няма как да не бъде хуманист и общественик. Това е присъщо и за професията, а присъщо и на интелигентният и мислещ човек, който има такова поприще. Той обединява човешки съдби, решава човешки съдби, помага. Чухме нейните професионални качества и възможности. Видяхме и оценката на вас, нейните пациенти от Ботевград, нейните съграждани и, дай Боже, не толкова нуждаещи се от лекарската грижа. Всички да бъдем здрави, но не виждам нищо лошо в това да имаме на разположение такъв чудесен лекар. Когато грижата се прехвърли и на плоскостта на политиката, нещата наистина добиват съдържание и смисъл. Ние чухме най-смислените и най-съдържателните обещания и намерения от кандидат за кмет, защото доктор Томова знае болките на града, знае болките на хората, знае и лечението на тези болки. Аз наистина съм впечатлен от начина, по който протича нейното първо събрание, първата среща с нейните избиратели и наистина вярвам, че това начинание ще доведе до един сериозен успех и промяна в начина, по който ботевградчани се отнасят към своята местна власт, в начина, по който те могат да отнесат своите болки, своите проблеми и степента на доверие, което вие, като граждани на Ботевград, ще имате към бъдещата градска управа. От своя страна ще заявя пълната подкрепа за кандидата за кмет на Ботевград, доктор Томова, както и към начинанията на всеки един от кандидатите за общински съветници. Доверието е в основата на бъдещата ни работа и аз от своя страна поемам ангажимента, връзката между местната власт и парламентарната власт да бъде непрекъсната, топла, действена и градивна. Очаквам подкрепата за кандидатурата на доктор Томова, за цялата листа и успех на местните избори. С бюлетина номер 4. Благодаря. Така, сега, мили приятели, очаквам от вас, ако имате някакви въпроси към мене и към кандидатите от нашата листа, по теми, които ви вълнуват от живота на нашия град. Докато ти по телевизията каза, ама те не чуха как ти виждаш проблемите. Да, ами аз виждам проблемите в няколко аспекта. Нали? В първо всички сфери трябва да се засегнат, като се решава благоустрояването на града. Първо трябва да изчистиме нашата вода, за да пиеме качествена и хубава ботевградска вода, да направиме добра пречиствателна станция, също така завода за отпадъци да функционира рационално.
да се привлечат още фирми, които могат да разширят като заводска част територията на Ботевград за повече по-актуални работни места за населението. Също така да се разширят парковете в града, да се засегне образованието за подобряване на училищата, на микроклимата в училищата и за децата, в здравеопазването, най-вече нашата многопрофилна болница за активно лечение да бъде ремонтирана и да стане една наистина съвременна и европейска болница, като се направи основен ремонт и се обзаведе с нови съвременни апаратури. Също така в областта на спорта пак да работиме. То до сега Ботевград има доста добри традиции в спорта, в социалните дейности да помагаме на пенсионерите, също да направим живота по-хубав и по-спокоен и по-щастлив. Това е в общи думи. Така че ако имате някакви въпроси към мене и към всички кандидати от нашата листа, заповядайте. С удоволствие ще ви отговоря или те и ще коментираме теми от ежедневието и от живота в Ботевград, които ви вълнуват и в Ботевградската община, защото аз съм горда, че Ботевградска община има такива хубави села, такива големи, такива добри за живеене и благоустроени села, които също имат нужда от перспективи за развитие. Например, в Трудовец отпадъците трябва да се усъвършенства, също събирането и унищожаването на отпадъците, газифицирането напълно на селата, също водоизточниците да са с качествена вода и за селата и цялата микроструктура в селата и в цялата община. Да, и обществения ред, да. Доктор Китанов, забравих, и обществения ред, да е спокоен и щастлив живота на всичките граждани в община Ботевград. Извинявам се, че забравих. Да, ако има въпроси. Да. По изключение на обстоятелствата, зимата се налагаше често да посещавам болницата, в която има чудесни лекари, но за съжаление огромна развалина. Първо, нямате апаратура според мен. Второ, персонал, който да работи и да обгрижва болните. И поради тази причина смятам и искам да обещаете пред всички, че когато станете кмет на тази община и на града, ще се погрижите първо за болницата, защото града ни е хубав. Имаме за пенсионерите грижа голяма, има за всички къде да се посещават, да се събират, да се виждат. Що годе града ни безработица няма, което е хубаво, но болницата ни е под всякаква критика. Вие не сте виновни, лекарите, за това. Може би общината, може би здравната ни система не е наред. Не съм сигурна. Извинявам се, ако обиждам някого. Но е престъпление в този хубав град, такава голяма болница и база, което заварих, когато дойдох преди 30 години в Ботевград, в момента да тъне в разруха. Затова обещайте, че ще се погрижите за нея. Благодаря. Цвети, обещавам и се надявам да направя всичко възможно, защото на мене това ми е слабото място, да направиме основен ремонт и да направиме толкова добри условията,
но не пожелавам на никой от вас да е болен, да се виждаме на добри и хубави места и да сте здрави на всичките, да сте много-много здрави, но да направиме така да ремонтираме, реконструираме болницата, че да, с удоволствие хората да отиват да се лекуват в нея, а не с притеснения. Да, да, никой не е застрахован. Да, Цвети, да. Цвети, така е. Така че ще, първо това ще е приоритет за мене, защото е такава професията и ви благодаря, че благодаря ти, че точно този въпрос ми зададе. Всъщност това ми е приоритета за програмата. Той да ме промозиш мен. Ми да, ами той с помощта на доктор Китанов ще бъдат извършени тези промени и с помощта на община Ботевград и най-вече на гражданите на цялата община и на вас. Други въпроси? Други въпроси, приятели? Да. Цети, заповядай. Ами, аз смятам, че няма нужда да ви се задават на вас въпроси, защото ние всички сме сигурни, че такъв човек, какъвто сте сега в момента, където сте обърнали внимание абсолютно на всеки, който е дошъл при вас, познат и непознат, вие ще бъдете такава и на другото място, дай Боже, в общината и просто града ще има кмет, при който може да влезе по всяко едно време, да знае, че ще бъде обърнато внимание на всеки един негов въпрос и няма да бъде изпратен като ненужна вещ. И се надявам наистина да имате успех. Заповядайте за следващи въпроси. Ако няма, да. Да, заповядайте, господин. Благодаря ви, доктор Томова. Аз не като въпрос, а като впечатление, защото продължавам да се вълнувам от атмосферата в тази зала. Разбира се, че няма по-добър кандидат и впоследствие кмет на общината от доктор Томова, която би могла да се справи с проблемите, с които я които поставяте пред нея. Разбира се, човек, който работи в сферата на здравеопазването, в тази болница, за която вие болеете, като че ли най-много и най-отвътре би могъл да види тези проблеми и да ги разреши. Но в същото време искам да споделя вълнението си и гордостта от това, че доктор Томова води листата на партия АТАК. Че такъв човек, уважаван, обичан, е застанал на позицията на патриотизма, на патриотичната идея и е готов да обедини около себе си хора, които я подкрепят и хора, които са които споделят тази идея. И тези хора с одухотворени лица и с озарени лица могат да дадат старта на тази кампания. Аз наистина съм впечатлен от Ботевград за пореден път. Благодаря ви от свое име и в тази благодарност, разбира се, вписвам и ангажимента на партия АТАК. Да бъде винаги до вас тогава, когато отстоявате интересите си, когато поставяте проблемите, когато искате да реализирате един стремеж към по-добър живот, по-високо качество на живот във вашата община, един стремеж да останете тук във вашия чудесен град и точно тук да осигурите бъдещето за децата си и за младите хора. Защото това е изключително човешка, изключително стойностна и ценна идея. Аз мисля, че на чело на града един такъв лекар като доктор Томова ще оправдае и вашите, и надеждите на гостите на града, и тези, които по някакъв начин сме свързани и емоционално с Ботевград и желаем само доброто на този край и на този град и на неговите хора. Благодаря ви за тази вечер и за това, което направихте.
Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. София трябва да стане център на българското производство. Това заяви кандидатът за кмет на столицата и лидер на политическа партия Атака Волен Сидеров по време на посещението му в цех за производство на известна българска марка минерална вода. Визитата му бе по повод представяне на кандидатурата за общински съветник на Силвия Дойчинова, която е менеджер на фирмата. Работниците посрещнаха радушно националиста и заявиха, че подкрепят програмата му за управление на столицата. Сидоров раздаде и книги с автограф. Няма да стигнат най-книгите. Но пак ще дойдем. Една за мен. Продай. Най-големия началник. Чака се. Е, тук пропуснах да покажа накрая, че има една моя детска снимка, това е сина ми. Той е с Волен и Волен, нали? Уж тръгвам си, но пак съм тук. Така е. Това е едно хубаво продължение. Интересни неща, дори стихове съм писал. Благодаря. И на Зоя напишете ми. На Зоя. Любимат смелост. Еми би сега. Благодаря ви. И още две останаха. Ей, казвам се членка на вас. Отдавна. Добре, как се казваш? Румяна. Заповядай. Благодаря ви за мене на книга. Как ви имате? Гергана. Дрони. Защото тук е едно българско предприятие. Първо това да подчертая. И то е в системата на кооператива, на кооперативния съюз, което е много важно, защото това е една система, работила още преди 9 септември 1944 много добре в България и е показвала как взаимопомощта може да развива нещата. Сега у нас сме малко на пазарна икономика, която е в, по-скоро в посока див и безконтролен капитализъм. А кооперативното движение и производство в България има традиции. Много хубаво ще бъде, ако покажем, че по този начин с един менеджер като Силвия в нашата листа, ние даваме пространство, даваме тласък и заставаме зад подобен тип производство, подобен тип българско, подчертавам го, българско, наше невъншен производител, който идва тук и изнася печалбата, българско производство. Това е много важно и аз съм благодарен на Силвия Дойчинова, че тя се съгласи да бъде в листата на една партийна листа, като не партиен човек. И с всички тези хора, които тук виждаме, че не са така зле нещата в България, както обичаме да коментираме, че има надежда, има хора, които продължават да мислят творчески кооперативно, задружно, еднакво, позитивно. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Най-важното за София е да има прозрачност в решенията на Общинския съвет. Това заяви кандидатът за общински съветник от листата на партия Атака за столицата Силвия Дойчинова. Като успешен менеджер на фирма за производство на минерална вода, тя е категорична, че данъкоплатците трябва да знаят за какво се харчат парите им. Най-важно за София е да има прозрачност, яснота в решенията на Общинския съвет. Хората да бъдат запознати с това какво се решава и по какъв начин се харчат парите на данъкоплатците. Защото знаем, че бизнеса е един от основните, основно от бизнеса идват парите за данъци. Според Дойчинова, в Общинският съвет трябва да попадат хора с разнородни професии, защото решенията, които се взимат, не са само менеджерски. Те касаят и градоустройствения план на София, трябва да има инженери, архитекти, хора с разнородни професии, защото когато има дебат, когато има яснота на позицията, нещата се случват по-успешно. Тя благодари на Атака за доверието в нея.
за това, че припознаха в мен един успешен мениджър, който може да застане зад идеята и зад политическа сила Атака. Дойчинова посрещна лидера на Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидоров в производствения цех на фирмата, която управлява. Работниците посрещнаха радушно националиста и заявиха, че подкрепят програмата му за управление на столицата. Сидоров раздаде книги с автографи и заяви, че с успешни мениджъри като Силвия Дойчинова, управлението на София ще се промени в по-добра посока. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. На 22.10.2019 година в телефонен разговор с кандидата кмет на София Волен Сидоров, директорът на новини и актуални предавания на Нова телевизия Миляна Велева отказа участие на Сидоров в ефира на Нова телевизия до края на кампанията. Припомняме, че от сутрешния блок на Нова Здравей България изпратиха писмо с покана за участие до лидера на Атака. Екипът на сутрешния блок Здравей България на Нова телевизия кани Волен Сидоров за интервю на живо в дните преди местните избори. Датата ще определим допълнително. Така ще продължим традицията на Нова телевизия на финала на предизборната кампания да гостуват лидерите на водещите партии според социологическите проучвания, казват в писмото от Нова телевизия. В телефонен разговор с пресцентъра на политическа партия Атака отново потвърдиха уговорката за понеделник, 21 октомври. Последния работен ден преди участието на Сидоров, 18 октомври, петък, директорът на новини актуални предавания Миляна Велева се свърза лично с пресцентъра на Атака и обясни, че участието се отменя с оправданието, че Сидоров е и кандидат за кмет на София. Вместо на Сидоров, в ефира на Нова беше дадена думата на Красимир Каракачанов за близо 30 минути, както и на Валери Симеонов и на Веселин Марешки с телевизионно време в ефира на Нова по 16 минути. Последният, Веселин Марешки, е водач на листата за общински съветници на партията му Воля във Варна. На 21 октомври пресцентърът на политическа партия Атака входира писмо в деловодството на Нова с уточнението, че подобен подбор на участници е в разрез с собствените правила и принципи на медията, които бяха изтъкнати като пречка именно за участието на лидера на Атака Сидоров по Нова. Последва единствено отказът на Миляна Велева за участие на Сидоров в ефира на Нова до края на кампанията. Припомняме, че директорът на новини и актуални предавания в Нова Миляна Велева е спортен журналист, която за известно време е шеф в ТВ7 на Цветан Василев. Тя е дъщеря на професор Камен Велев, заместник министър на образованието в кабинета на Симеон Сакскобургоцки, както и сестра на Зинаида Златанова, вице-премьер и министър на правосъдието в правителството на Орешарски. И така цензурата срещу Сидоров продължава с Нова телевизия. По време на предизборната кампания никому неизвестният Борислав Игнатов е канен близо 9 пъти повече от Сидоров в националните медии, а Ангел Джамбаски 7 пъти повече. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Волен Сидоров е сред основните кандидати за кметския стол в столицата. Това сочи последното проучване на агенция Медиана. Изследването е проведено на терен от 14 до 19 октомври с 551 жители на София и е представително за общината. Сред първата петица с Сидоров са още Йорданка Фандъкова, Майя Манолова, Борислав Игнатов и Ангел Джамбаски. От Медиана посочват, че патриотичният вод е практически поделен почти поравно между Волен Сидоров и Ангел Джамбаски. Сидоров взема 4,3% одобрение на софиянци. Волен Сидоров обяви в позиция във Фейсбук защо го цензурират и не го допускат до големите дебати в телевизиите. Изпреварвам Джамбаски. Последните дни се разбра защо се осъществява медийно затъмнение върху моите изяви от началото на кампанията. Прикриваната от известно време социология все пак излезе и показа спад при Джамбаски и покачване при мен. На практика, ние в момента сме изравнени и тенденцията е да го изпреваря. Това явно не влиза в сценария на едно чуждо посолство и на управляващата коалиция, която се съобразява с него, заявява Сидоров. Според него това е причината всички големи монополни телевизии да го заглушават. Въпреки това хората се ориентират вярно и разбират кой е истинският кандидат в патриотичната ниша, каза още той. От Атака показаха и цензурата в цифри. От началото на месеца до 19 октомври Майя Манолова имала 9 участия в медиите. Ангел Джамбаски 13, Борислав Игнатов 17, а Волен Сидоров само 2. Джамбаски участвал в Панорама плюс-минус, сутрешен блок на BTV, Референдум, сутрешен блок на България On Air, Събуди се, още от деня, Канал 3, сутрешен блок на БНТ, Лице в лице и други.
Майя Манолова е била гост в Събуди се, Здравей България, референдум, сутрешен блок на БНТ, Беновска пита, сутрешния блок на BTV, Лице в лице и други. Борислав Игнатов е канен. В плюс-минус, сутрешния блок на BTV, референдум, сутрешния блок на БНТ, Събуди се, тази събота и неделя, Панорама и други. За същия период Сидоров е бил канен само два пъти, в плюс-минус и сутрешния блок на България On Air. Припомняме, че Волен Сидоров подаде оставка от парламента. Той призова и Ангел Джамбаски да напусне Европейския парламент, ако е честен. По думите на Сидоров, иначе Джамбаски ще измами за пореден път избирателите и ще се върне на топлото място в Европарламента с 15 000 евро месечна заплата. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Драги зрители, телевизия Алфа покани на предизборен дебат основните кандидати за кмет на София. Според едно от последните социологически проучвания в петицата на фаворитите за кметското място в столицата ни попадат Йорданка Фандъкова, Майя Манолова, Борислав Игнатов, Ангел Джамбаски и Волен Сидоров. Телевизия Алфа покани на предизборен дебат основните кандидати за кмет на София. Според едно от последните социологически проучвания в петицата на фаворитите за кметското място в столицата попадат Йорданка Фандъкова, Майя Манолова, Борислав Игнатов, Ангел Джамбаски и Волен Сидеров. Нека всеки от кандидатите покаже на какво е способен. Нека всеки от тях се сблъска на живо с опонентите си. По това мото екип на Алфа покани основните играчи в битката за София на открит дебат в ефира на телевизията Наистина. Георги Николов, редактор в медията и вторият в листата на националистите за изборите за общински съветници в София, Борислав Иванов, връчиха поканите за участие лично в офисите на кандидатите за кмет на столицата. Йорданка Фандъкова, Майя Манолова, Борислав Игнатов, Ангел Чамбаски. Докато другите цензурират, телевизия Алфа дава поле за изява на основните кандидати няколко дни преди битката за София. Дали ще откликнат, дали ще дойдат да спорят и да им задаваме въпроси, предстои да разберем. Господин Иванов, дали някой ще откликне на поканата на телевизия Алфа за отворен дебат между основните петима кандидати? Ами, надявам се, силно се надявам. Ние правим тази инициатива чисто на добра воля, с добро желание. Просто искаме да седнем и да дебатираме проблемите, точките, които ние предлагаме, те предлагат. И предлагаме да бъде в нашата телевизия, тъй като явно другите телевизии не желаят да ни канят на такива дебати. Какво видяхме до тук в кампанията? Телевизия Алфа извади сведения за 10, 15, 16, 18 участия на останалите кандидати и само две на господин Сидоров. Как може той да изложи идеите си по този начин? Как може той да спори с тях? Еми, това се нарича цензура. Както и да го гледаме, цензура. Цифрите сами по себе си говорят. Нали, когато фактите говорят, всички други може би се трябва да замълчат. Ми замислете се, просто това е обективната истина в България. Битката за София без никаква цензура. Очаквайте я в четвъртък, 24 октомври от 18.30 часа. Само по телевизия Алфа. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Поне двама кандидати за кмет на София са извършили имотни сделки на непазарни цени, за които няма логично обяснение. Това са Майя Манолова и Ангел Джамбаски, съобщава разследващия сайт Бивол, който е проучил имотното състояние на водещите претенденти за поста. Според разследването на сайта Бивол, Манолова не декларирала обезпечение на кредит. Майя Манолова имала две имотни придобивки в София. През 2007 дъщеря и Ралица купува офис на централната улица Лабин номер 56 срещу хотел Рила за 100 000 евро, а през 2012 Манолова се здобива с апартамент от 98 квадратни метра на улица Русалийски проход номер 1 в квартал Хладилника за 110 000 лева при данъчна оценка от 124 789 лева и 30 стотинки. И за двата имота има съмнение, че цената им не съответства на пазарните цени към момента на закупуване. Според статистиката в сайта imot.bg, цените на офисите в центъра на София в края на 2007 и началото на 2008 година са в диапазона 1500-1800 евро на квадратен метър. Офис на престижния адрес Лабин 56 може да е струвал и доста по-скъпо. През далечната 2004 година кандидатът на ВМРО Ангел Джамбаски, който е и евродепутат, е придобил една втора идеална част от апартамент 44 квадратни метра в Софийския квартал Овча купел и след влизането си в политиката няма други сделки в София. Не е декларирал и ползване на чужд имот. Но през 2017 година Джамбаски купува имот в село Драговищица, община Костинброд. Само срещу 7 000 лева той се здобива с терен от 845 квадратни метра в центъра на селото, който е предназначен за магазин с разгъната застроена площ от 1682 квадратни метра.
Сделката на Джамбаски в село Драговищица е на съмнително ниска цена. Справка в сайт за недвижими имоти обаче показва, че в Драговищица няма как да се купи такъв терен за по 8 лева на квадратен метър, а цените са 4 или 5 пъти по-високи. На изпратения въпрос дали тази цена е реална, Джамбаски отговори, че иска да ни покаже имота и би ни го продал на същата цена, посочват в разследването си Било. Освен че има нюх към евтини имоти, Джамбаски е спестовен и има най-много пари на влог от получените кандидати. Той събира заплатата си на евродепутат в банков влог в чужбина, където има близо половин милион лева. В български банки професионалният патриот държи само 10 000 лева, завършват разследването си колегите. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Уважаеми зрители, във връзка с имотното състояние на евродепутата Тангел Джамбаски, информационното издание на binews.bg публикува малко повече и по-интересна информация със следното заглавие. Къде живее Джамбаски и защо BTV излъга избирателите за жилището на Ангел Джамбаски и с кого живее той? Публикувани са както снимки, така и документи според сайтът. Защо BTV излъга избирателите на София и публикува информация, че Ангел Джамбаски живее с жената, с жена си и детето си в апартамент от 47 квадратни метра. Каква всъщност е истината, пише сайтът. Ангел Джамбаски е придобил една втора от апартамент с площ 44 квадратни метра. Т.е. Джамбаски е собственик на едва 22 квадратни метра, в които влиза и тераса от 5 квадратни метра. Т.е. реалността сочи, че Ангел Джамбаски притежава една стачка от 15 квадратни метра, в която липсва баня и туалетна. Ето и декларацията, с която Джамбаски е декларирал една втора от апартамента. Тя е публикувана в медиите и вие може да я разгледате по-подробно. Ето и какво продължават в своята статия колегите от BNews. Джамбаски не е посочил кой е собственика на другата една втора от апартамента. Интересно защо? Питат колегите от BNews. Проверка в имотния регистър посочва изненадваща информация. Ангел Джамбаски е собственик на имот в село Драговищица, както видяхте и от предходният материал, който представлява бурен ясъла нива, но липсва информация той да е собственик на половината от апартамента. Декларацията за публичност на имуществото Джамбаски не е декларирал пред КПКОНПИ, че ползва чуждо имущество. От наши източници установихме адреса на декларирания апартамент, но той прилича повече на офис сграда, а не на обитаемо жилище, както виждате и на вашите екрани. BNews разполага с цялата информация за другия собственик на апартамента, но даваме възможност на Ангел Джамбаски и BTV да поправят грешката си и да публикуват и да излучат истинската информация. В противен случай в петък ние ще изяснем, а тя може да бъде много интересна, както за българските, така и за европейските граждани и институции. Очакваме с интерес разкритията на информационното издание BNews. Ние преминаваме и към следващото заглавие. Над 600 000 души признават, че биха гласували срещу стимул или по-принуда. Това показва данни от националното представително проучване на Gallup International, което, уважаеми зрители, е възложено, проведено и финансирано от агенцията. Представените данни са част от ежемесечната изследователска програма на Gallup. Изследването е проведено в периода между 4 и 11 октомври сред 796 души и е представително за населението на България над 18 годишна възраст. Максимално стандартното отклонение е плюс-минус 3,5% при 50% дялове. 1% от извадката е равен на около 55 000 души. Социолозите са задали въпроса: вие лично бихте ли или не бихте приели да гласувате на местните избори за даден кандидат, партия или коалиция срещу заплащане, друг стимул или по принуда? Според данните, 11% от всички запитани признават, че биха приели, 81% не биха, а останалите 8% не могат да преценят. Тези 11% се равняват условно на над 600 000 души от общо около 5,5 милиона постоянно пребиваващи у нас и имащи право на глас, изчисляват от Gallup. Те допускат, че към тях вероятно може да се добавят и известна част от тези 8% колебаещи се.
Сред онези, които със сигурност се очаква да гласуват на тези местни избори, процентът признаващи си също е над 1/10. Въпрос на спекулация е колко всъщност са онези, които са склонни да дадат гласа си в контролирана посока, но не си признават, отбелязват анализаторите. Най-високи са дяловете на онези, които си признават, че биха гласували при стимул или принуда, сред най-бедните и нискообразованите, респективно при ромите, делът на склонните е 40%. За поредна година се установява, че най-младите са и в най-голяма степен склонни на откровенност по въпроса за зависимия вот. Разбира се, за немалка част от гласоподавателите би трябвало да отчетем икономическата безизходица или работодателската принуда, коментират от Галъп. Данните са от национално представително проучване на Галъп International, което е възложено, проведено и финансирано от агенцията. Представените данни са част от ежемесечната изследователска програма на Галъп. Изследването е проведено в периода между 4 и 11 октомври сред 796 души и е представително за населението на България над 18 годишна възраст. Максималното стандартно отклонение е плюс-минус 3,5% при 50% дялове. 1% от извадката е равен на около 55 000 души. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Не се ли уморихте да ме цензурирате? Така започва публикация в социалната мрежа Facebook на лидерът на Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидеров. Не се ли уморихте да ме цензурирате? Така започва публикация в социалната мрежа Facebook на лидерът на Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидеров. Откакто съм основал партия Атака, основните медии у нас имат два подхода – очерняне или пълно мълчание. Няма средно положение, продължава Сидеров. Сега съм отново в предизборна кампания. Каква е равносметката? Държавната телевизия, на издръжка на всички нас, БНТ, ме отряза от участие за цялата кампания с неправомерно решение на своя управителен съвет, противоречащо на избирателния кодекс и договорите между БНТ и Атака. В другата монополна телевизия, BTV, за цялата кампания нямам нито една покана за студийно участие. Нито една. В третата монополна телевизия благосклонно отпуснаха едно единствено участие в сутрешния си блок за цялата кампания на 21 октомври, понеделник. Имаше такава оговорка, но бързо се поправиха. В петък, 18 октомври, ръководството на Нова ми съобщи, че е решило да не участвам. Интересът е синхронът между държавната и частните медии, с които ме цензурират. Да не би да се управляват от едно място, запита националистът. Господин президент на Република България, госпожо председател на Народното събрание, господин министър-председател на Република България. И тримата сте по-млади от мен и не помните, че съм рискувал свободата си преди 10 ноември 1989 година, за да има в България свобода на словото, равнопоставеност на политическите сили и право на народа да се информира. Припомням ви този факт от живота си и ви питам, добре ли ви е да сте начело на държава, в която основните медии запушват устата на един политик? Завършва коментара си лидерът на Атака. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Крайно време е София да се управлява от мъж. Това заяви в ексклюзивно интервю за Вестник Труд лидерът на Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидеров. Крайно време е София да се управлява от мъж. Това заяви в ексклюзивно интервю за Вестник Труд лидерът на Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидеров. В началото Сидеров обясни как се е зародила идеята за неговата кандидатура. В Софийското управление са нужни промени. Това не се случи, а в същото време сериозна група от представители на културата, спорта, общественици и родители се обърнаха към мен с това, че столицата има нужда от мъжка ръка. Те ми казаха, ти си човекът, който ясно заяви, че ще забрани гей парадите. За нас това е много важно, защото сме родители. Ти си човекът с решителност и последователност в това отношение, затова се издигни за кмет. Тези хора ме стимулираха да се включа в надпреварата в столицата като представител на Атака, а не като независим, след като съм основал партия и я водя вече 15 години, излизам като представител на тази партия. Кандидатирах се, защото мога да го направя. Крайно време е София да се управлява от мъж. Мисля, че има нужда от такава мъжка ръка, заяви Волен Сидеров и продължи. Листата на Атака от хора, доказали себе си, а не безлични партийни същества. С такава силна листа имам идея да се почувства нашето присъствие. До сега Атака имаше двама общински съветници, които не бяха достатъчни. Искам да засилим присъствието си, за да бъдем фактор, така че поне част от идеите ни да бъдат изпълнени, казва националистът, като допълва, че едно от най-важните неща, които трябва да бъдат свършени, е да се повлияе на преразпределението на бюджета.
Сега 206 милиона лева отиват за чистота. Дадени са на частни фирми и жителите на София могат да преценят как се чисти с тези пари. Още 500 милиона лева са за ремонти, за инфраструктура, където има забележки и недоволства. Искам тези дейности да се върнат към управлението на общинска фирма. Често чуваме, че държавата или общината е лош стопанин. Това не е вярно. Трябва служителите на общинската фирма да са добре платени и стимулирани, като в частните, но с реален контрол. Тоест да се потърси отговорност кога нещо е направено и кога нещо не е свършено. Първа точка в програмата ви е забрана за провеждането на гей парадите в столицата. С какво друго смятате да спечелите доверието на избирателите? На този въпрос Сидеров отговаря. Желанието ми да спра гей парадите е в морално-етичната част, но нещата винаги опират до икономика и пари. Според мен парите в огромния софийски бюджет от 1,7 милиарда лева могат да бъдат пренасочени по-ефективно в полза на хората. Тук включвам и една от точките в плана ми. Безплатен обществен транспорт за пенсионери, инвалиди и ученици. Те сега имат намаление, но пак плащат, а няма нужда. Има достатъчно възможности тази категория хора да пътува безплатно. По същия начин имаме възможност, тъй като Топлофикация, общинско дружество, цените да бъдат разделени на поне три категории според клиента. За ниски доходи, многодетни семейства да има една цена, а за по-богатия човек друга. Това е напълно възможно и изпълнимо и няма да събори бюджета. Ще направя всичко възможно и да се извърши ревизия на Топлофикация. Освен това, изчислих също така, че ако сега съществуващите общински детски градини в София ги направим абсолютно безплатни, това ще струва 2 милиона лева годишно. При 1,7 милиарда лева годишно, нима не можем да отделим 2 милиона, запита Сидоров. Относно неспирната цензура срещу него, Волен Сидоров коментира. Всичко е в смисъла на моите отнети права. Аз не искам нищо друго, освен правата ми да бъдат прилагани. Не могат да ми отрежат достъпа до националната телевизия, която се издържа с парите на всички нас, данъкоплатците. Аз питам, кой си ти, господин Кошлуков, да ми кажеш, че няма да стъпя. Ако си отвориш кръчма или заведение, можеш да поставяш забрани. Аз имам подписано споразумение, освен това Върховният административен съд отсъди, че съм прав, т.е. нямат право да ме ограничават, но БНТ продължава да се ослушва. Само предаването референдум ни струва 4,5 милиона лева годишно. Нека хората преценят дали е интересно или не. Информираха ме, че след моето появяване там рейтингът на предаването е скочил 2 или 3 пъти. Т.е. БНТ трябва да ме наградят, а не да ми спират достъпа. Относно шансовете си за предстоящите местни избори, кандидатът от Атака за кмет на София заяви. Времето ми не минава в оценяване на шансовете. Аз съм отдаден да направя всичко възможно за разгласата да се разбере за кандидатурата ми. Според мен балотаж ще има между мен и още един кандидат. Кой ще е другият? Нека те двете да се борят. Най-после трябва мъж да управлява София. Но не го казвам, защото имам против жените. Напротив, винаги съм ги обичал и те мен. Има някои неща, които са си мъжка работа, а не джендърска или женска. Време е за мъжко управление на София. Искат да заличат автентичната патриотична партия. Аз съм в политиката от преди 15 години, а някой е решил, че е дошъл момента да ме занулят. Но както казва народът, човек предполага, Господ разполага. Аз вярвам в Господ, завърши Сидоров. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Говорителят на руският президент Дмитрий Песков заяви, че Москва не вижда промени от страна на Киев, за да започне подготовка за среща на Нормандската четворка. Това съобщи РТ. Песков отбеляза, че споразуменията за преразпределяне на силите в районите на фронтовата линия край селищата Златое и Петровское все още не са изпълнени. Освен това, в Киев отношението към формулата на Щайнмайер е противоречиво, отбеляза още говорителят на Кремъл. Не виждаме никакви промени в ситуацията, които биха улеснили подготовката на срещата на върха на Нормандската четворка, каза Песков в отговор на заявлението на украинският президент Владимир Зеленски. Той заяви, че разчита срещата на лидерите от Нормандската четворка да се състои в най-скоро време. По думите му, Киев е изпълнил своята част от задълженията за възобновяване на работата на четворката. Припомниме, че на 9 октомври канцлерът на Германия Ангела Меркел и президентът на Украина Владимир Зеленски потвърдиха в телефонен разговор, че условията за организиране на тази среща на върха са били изпълнени. По-рано представителят на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа Мартин Сайдик съобщи, че Киев не е изпълнил предварителните условия и, както се оказа, не е бил готов да обсъжда въпроса за размяна на пленените на среща на контактната група за урегулиране на ситуацията в Донбас, която се проведе наскоро в Минск. Въпреки подписаната формула на Щайнмайер в началото на месец октомври, документ уреждащ специалния статут на регионите в Донецка и Луганска области, украинските въоръжени сили продължават да обстрелват населените места край Донецк и Луганск.
Отказът на Киев за мирно разрешаване на ситуацията е най-вече заради разногласията между управляващите с радикално настроените партии и групировки. Съединените американски щати, които през последните няколко години бяха най-близкият съюзник на кюрдите, ги изоставиха, принуждавайки ги да се бият с турците. Това заяви говорителят на руския президент Дмитрий Песков в сряда, цитиран от РИА Новости. Изявлението на Песков идва след постигнато споразумение между руският президент Владимир Путин и турският му колега Реджеп Ердоган за създаване на 30-километрова безопасна зона в Сирия на границата с Турция. Подразделенията на руската военна полиция и на сирийската армия ще осигурят безпроблемното изтегляне на всички кюрдски сили от района. Според Дмитрий Песков обаче Съединените американски щати насърчават кюрдите да останат близо до сирийската граница и да се сражават с турската армия. Съединените американски щати са най-близкият съюзник на кюрдите през последните години. Но в крайна сметка те ги изоставиха. Всъщност те ги предадоха. Сега американците предпочитат да остават кюрдите на границата с Турция и едва ли не ги предупреждават да се сражават с турците, подчерта той. Говорителят на Кремъл посочи, че ако кюрдите не се оттеглят съгласно договореното между Москва и Янкара, сирийската гранична полиция и руската военна полиция ще трябва да се изтеглят, оставяйки ги сами срещу турската армия. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. В националната медия BTV Волен Сидеров не е бил канен нито веднъж през цялата кампания. Затова и екип на телевизия Алфа позвани на шефът на новините Веденин Петков и директорът на актуални предавания към BTV Валя Гиздарска. Вижте техният разговор. Не се ли уморихте да ме цензурирате? Откакто съм основал партия Атака, основните медии у нас имат два подхода – очернене или пълно мълчание. Това написа лидерът на Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидеров в своята страница във Фейсбук. В националната медия BTV Сидеров не е бил канен нито веднъж през цялата кампания. Затова и екип на телевизия Алфа звъна на шефът на новините Венелин Петков и директорът на актуални предавания към BTV Валя Гиздарска. Вижте какво казаха те. Уважаеми зрители, опитваме се да намерим Венелин Петков, шефът на новините на BTV, за да ни обясни защо не е канен на господин Сидеров в BTV, защо е цензуриран. Но както чувате, ще звънем пак. Чу се някакъв международен сигнал. Явно господин Петков в предизборна кампания е на някой екзотичен остров, може би, на някаква екскурзийка. А сега е избраният номер е Z. Да видим, интересно, къде ли е господин Венелин Петков? Защото господин Сидеров е цензуриран и не е канен в BTV. Цяла кампания той не е поканен нито един път. Нито в предаване, нито в сутрешен блок. Господин Сидоров все едно не е кандидат за кмет. BTV се държат по този начин. Канят кой или не е? Избраният номер е Z. Явно господин Петков от Малдивите, от Бахамите или откъде, не знам, може да ни е блокирал. Ето. Виждате как се чувате този звук. Избраният номер е Z. Избраният номер е Z. Добре, ще му звънем след малко пак. Нека да звънем сега на една негова колежка, която се казва Валя Гиздарска. Тя е главен редактор на актуални предавания в BTV. Да питаме нея защо цензурира Волен Сидоров и партия Атака. Алло. Здравейте, госпожо Гиздарска. Здравейте. Николай Караколев от телевизия Алфа ви се обажда. Тук записваме ви в момента. Искаме да ви попитаме защо господин Сидеров не е канен в BTV, в нито едно предаване, в цялата кампания не е бил канен нито веднъж. А, видяхте, уважаеми зрители. Госпожа Гиздарска не затвори телефона. Какво е това поведение? Тя е все пак главен редактор на актуални предавания и не затваря телефона. Избраният номер е Z. Ето и сега пак за ето ни дава. Нормално ли е? Вие сами ще кажете. Господин Сидеров нито веднъж не е бил в BTV. Нито веднъж през тази кампания.
Ние сме ходили многократно до BTV, но там, както знаете, има СОД. Никой не ни допуска вътре. Има една врата, която се отваря само за служители. И господин Сидиров също не може да мине през тази врата, защото BTV не го кана да участва в тяхните предавания. Ето, звъним на госпожа Гиздарска, но тя не си вдига телефона. Добре, нека звъне пак на Венелин Петков, който звучеше международно и след това ни затваряше блокиран и може би сега ще видим. Избраният номер е заед. Ето, пак блокирани сме. Интересно. Днес лидерът на Атака Волен Сидоров. Да, може би тук ще помоля и колежката Елена Соколчева да ни съдейства. Нека да звънем на Венелин Петков да видим как ще звучи. Да видим госпожа Соколчева. От нейния телефон Велин Петков какъв звук ще издава. А, сега свободно, на мен ме е блокирал, значи. Ало, здравейте, господин Петков. Обажда се Елена Соколчева, телевизия Алфа. Записваме в момента. Искаме да питаме, защо Волен Сидоров е цензуриран и не е канен в вашите предавания. Да, а, затворени, да, видяхме, че ни затвори. Елена, ти как ще коментираш това? Ми как да коментирам? Това не е, това е за пореден път се налага цензура върху Волен Сидоров, особено когато в момента той е в предизборна кампания, Атака в предизборна кампания, господин Сидоров е кандидат за кмет на София. Цялата машина пак задействана, това е обичайна практика на медиите. Всякакви странни кандидати за кметове, които не се знае тяхната сексуална ориентация, са канени в BTV. Волен Сидоров е единственият, който е мъж в тази надпревара, каза, че ще спре гей парадите, той не е канен в BTV. Възможно ли да има хора, които се страхуват от това от BTV? Може пък и да посещават някакви паради? Много е възможно. Най-вероятно причината е, че се страхуват. Както виждаме, социологически проучвания абсолютно не изключват. Да, да, много добре знам за кои ставаме. Да не ги изрежам всички така наречени социологически проучвания, агенции, които абсолютно ликвидират и се правят, че Сидоров не съществува. Те го махат от изследвания, от всички проучвания, които сега се правят по време на предизборната кампания. Волен Сидоров не съществува. Съществуват Майя Манолова, госпожа Фандъкова, даже те вече така са направили изследванията, че е сигурният балотаж между Майя Манолова и Фандъкова. Да, всички медии така нагласят нещата. Да, просто вече изборите са ясни. Хората да спомнят, че има едва ли не само двама кандидати. Нека да звънем пак на Венелин Петков да видим дали ще ти вдигне. Да. Най-вероятно и мен ме е блокирал сега. Може вече и теб те блокирал, да, мен блокира преди малко. Пак странен звук от начало. Поне имаш късмет, не си блокиран все още. Защо не вдига? Господин Петков научил си крие от нас, когато дигаме в BTV. Ние вече сме ходили в... А ето, затвори ви, нали Петков, бега се това нещо да... Господин Петков затвори телефонът. Може би, я пробвай, ако искаш ти на Валя Гиздарска, която е главен редактор на актуални предавания в BTV. Да, сега ще нямам телефона. Да. Тези хора са по-скрити от президент, премиер. Аз искам да припомня, че неведнъж сме ходили до BTV поради същата причина, тъй като Волен Сидоров е цензуриран от BTV неведнъж. Цензуриран и много често и манипулират BTV негови изказвания. Звъним на Валя Гиздарска, главен редактор на актуални предавания в BTV. Ето, може би Валя Гиздарска знае, че я търсим. Или пък Венелин Петков я е предупредил. Дигнаха по един път и след това не се дигат телефоните. Тези хора, както казах, са по-скрити от премиера, от президента. И нека да кажем, че нашият прес-център подготвя писма до премиер, президент, до СЕМ, до председателя на Народното събрание, до СБЖ, до Съюз на български журналисти, така, именно, за да се види за каква е тази цензура. Защо Волен Сидоров не е допускан да изкаже своите тези в трите национални телевизии, БНТ, BTV и Нова. Затова сме на 111-то място, както виждаме. Ако не сме и по-назад вече. Вече може да сме на 1111-то, да. Валя Гиздарска не вдига. Не вдига Валя Гиздарска. Ами добре, Елена, да заключим. Не ще я търсим. Това беше от нас за сега. Ще продължат репортажите по телевизия Алфа за тази цензура. Всеки ден ще бъде така. Ще ги търсим и на място. Очаквайте това. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година.
Уважаеми зрители на телевизия Алфа, след броени минути, секунди по-точно ще поговорим за местни избори 2019 през вече почти изминаващата кампания, от която останаха броени дни. Броени дни до момента, в който вие, уважаеми зрители, ще трябва да отидете до урните и да решите за кого да гласувате. В минутите на Добро утро, българи, се опитахме през всичките тези седмици да ви покажем къде партия Атака издига свои кандидати, къде издига листи за общински съветници. В следващите минути ще ви покажем отново една такава листа. Този път тя ще е от община Варна. Сега на нашия телефон за това какви са приоритетите на политическа партия Атака за община Варна ще разберем повече от Станислав Темелков. Той е и водач на листата за общински съветници от партия Атака за община Варна. Добро утро! Добро утро! Господин Темелков, как премина кампанията в община Варна, въпреки че остават още няколко дена до реалният вод? Все пак, какви са настроенията във Варна и какви са вашите очаквания? Във Варна, както винаги, сме държали на личната среща с избирателите. И това е най-важното за мен, защото в крайна сметка, когато кажат, че нищо не зависи от вас, напротив, зависи. Това сме го доказали многократно във Варна. Когато кажа, че дори само един общински съветник да гласува нещо, то се получава и в крайна сметка има резултат. Така че това популистско мнение, което се твърди, нали, гласувайте за големите, те ще помогнат. Напротив, всеки наш гражданин, с който се срещаме, държи да помогнем за неговия личен проблем. И неговия личен проблем е и наш проблем в момента, защото когато той дойде и представи на нашите срещи проблема си и ние му помогнем, той вече знае кой е човека, който може да му свърши работа в Общинския съвет. Другото, което се получава, че ние сме представители на около 2000 човека във Варна. И ти представляваш тези хора. На нашите срещи аз твърдя, че всеки може да потърси отговорност и среща с човека, който е избрал. Защото ние знаем кои са хората, които гласуват за нас. И когато дойдат и ни потърсят, ние помагаме, защото това е нашия начин на работа през годините. Винаги сме вземали както от най-малките проблеми, така и до най-големите. Господин Темелков, от вашите думи разбирам, че комуникацията между гражданите и местната власт е един от вашите основни приоритети, така че да може политиците да чуят и да разберат какво иска самото население. Но какви са останалите ваши приоритети на политическа партия Атака? Все пак говорим за една от важните общини в България, именно Варна. Варна е един красив град, в който ние продължаваме да държим на това, да се престане с това претъстрояване, което в крайна сметка ние сме се борили и през годините. Ние сме доказали, че гражданското общество съвместно с общинските съветници, кметовете по райони, могат да постигнат много. В крайна сметка, това, което се борим и в момента е запазване на зелените площи, спиране на презастрояването. Това е наша кауза от години и няма да спрем да работим, независимо с колко човека сме в общинския съвет. Така или иначе, получаваме много голяма подкрепа за тези наши действия и очакваме естествено увеличение на резултата, защото хората виждат кои са хората, които работят на тях. И в крайна сметка не виждам нещо, което може да промени нашето мислене, защото ние сме се запазили през годините и не сме се оплели в тази паежина на хора, които целят да влязат с единствената цел за да влязат. Има хора от общинските съветници, които не знаят защо влизат в общинския съвет. В нашата листа сме така консолидирани, че има експерти във всяко ниво. И ние държим на екипността. И когато има някакъв проблем, ние го консултираме заедно. Много е важно да имаш поглед върху много посоки в града. Но това, което правим ние, когато дойде човек с даден проблем, ние веднага може да откликнем и да му помогнем. Затова са и нашите срещи с събрания, с домоуправители, само и само за да стигнем до конкретния проблем, до конкретния човек. Това, което сме доказали през годините, кой където е и в каквато длъжност изпълнява, неговата цел е единствено и само, когато има възможност да помогне, защото няма друг начин да си обществено полезен, ако не помогнеш на човека, който ти е избрал. Да.
Много ви благодаря за краткия коментар и за минутите, които отделихте за нашето предаване. Станислав Темелков, водач на листата за общински съветници от политическа партия Атака за община Варна. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. А сега, уважаеми зрители, и конкретно към листата на българските националисти за общински съветници от политическа партия Атака за община Варна в следващите минути. Кратък коментар, кратко видео на Яна Очерджиева. Тя е под номер 113 в листата на партия Атака за община Варна. Здравейте, съратници! Аз съм Яна Очерджиева, на 28 години от град Варна, кандидат за общински съветник. Семейна съм и скоро станах майка на прекрасно момиченце. Завършила съм магистърска степен в Икономическия университет в града ни. Към момента завършвам българска филология в Шуменския университет, тъй като имам голямо желание да стана преподавател по български език и литература. Определям себе си като позитивна личност с разностранни хобита. Интересувам се от исторически книги. Обичам да пея и танцувам. Добър организатор съм. Досегашният ми професионален опит е свързан с работата ми в виртуалната зала в града, както и бях част от екипа на Варненска електронна медия като журналист. Реших да се кандидатирам за общински съветник, тъй като председателя на Атака Варна ми гласува доверие и ме покани да участвам в листата, за което много му благодаря. Смятам, че ние, представителите на младото поколение, трябва да бъдем по-активни и да участваме в политическия живот на държавата. Като по този начин ще се осъществят редица промени, които ще подобрят качеството на живот. Тези промени са свързани с много проблеми, които по-настоящем се отнасят за нашия град. На първо място бих споменала, че приоритет за община Варна трябва да бъдат увеличаване на доходите. Град Варна е един от най-скъпите градове, а жителите му са с изключително ниско месечно възнаграждение. Цените на стоките и услугите са много високи, неотговарящи на заплатите на варненци. Това е една от основните причини младите хора да търсят реализация в чужбина, да се ориентират за работа там. Поради това смятам, че е необходимо да се увеличат инвестициите в местното производство, да се открият нови работни места с адекватно заплащане, да се отпуснат субсидии. Друг проблем, който по-настоящем се отнася за нашия град, е инфраструктурата. Налице са изключително тесни улички, недостатъчно място за паркиране, разбити тротуари. Шофьорите на коли качват своите автомобили върху тротуарите. Аз лично като една млада майка много трудно намирам нормален маршрут, по който да изведа своето дете на разходка. Друг сериозен проблем е този с презастрояването. Няма достатъчно зелени площи, няма достатъчно градинки и паркове. На където да се обърнеш, само купища бетон, което ти скапва настроението. Самите градинки и детски площадки са много разрушени поради липсата на контрол по тяхното опазване. Често се срещат там и бездомни кучета, което е неприемливо и опасно за нашите деца. В нашия град има една... Друго, което мога да спомена, че в нашия град има една единствена болница, която има спешна помощ, а именно, в която има спешна помощ, а именно окръжна. Смятам, че е необходимо да се открие поне още една спешна помощ, която да обслужва нашия град. Като общински съветник бих насочила своята енергия и усилия към социалната политика на града ни, а именно младежи, деца, пенсионери, семейства. Смятам, че с приоритет за отпускане на общински жилища трябва да бъдат младите семейства с деца, за да може по този начин да се стимулира раждаемостта. Аз като един млад родител
Бих настоявала в училищата, в яслите, в детските градини да се въведе здравословно и пълноценно хранене. Можем да вземем за пример и световно известния готвач Джейми Оливър, който успя да въведе тази практика в Англия и да замени нездравословната храна с хубава питателна храна, която осигурява необходимите витамини и минерали за децата. По този начин смятам, че ще предотвратим проблема с преждевременното затлъстяване още в ранна детска възраст. Отделно, това, което ми прави впечатление, е, че в частните училища се предлага закуска, обяд и следобедна закуска. А в държавните училища какво виждаме? Лавки, които предлагат фастфуд и тестени изделия, които водят до здравословни проблеми на децата. Заради това е хубаво да се въведат столове, които да предлагат хубава, питателна, пълноценна храна. Все пак децата са нашето бъдеще. Мисля, че ще се съгласите с мен. Аз разгледах програмата на господин Сидеров и можем, разбира се, да вземем и добри практики от неговите идеи, като имам предвид една от точките, която се отнася за София, а именно въвеждане на безплатен транспорт за ученици, инвалиди и пенсионери. Тук за нашия град Варна това ще е една страхотна практика, която мисля, че е добре да се въведе. С тази идея мисля да завърша и видеото, като пожелавам на всички атакисти от цяла България успех на предстоящите избори, на господин Сидеров също. И разбира се, гласувайте за номер 4. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Специално за сутрешния блок на телевизия Алфа, Добро утро, българи. Кратка визитка ни изпрати нашият колега, журналист от телевизия Алфа, Николай Караколев. Той се намира под преференциален номер 103 в листата за общински съветници от политическа партия Атака за община Варна. Здравейте, варненци, здравейте, българи! Аз съм Николай Караколев и съм трети в листата на партия Атака за общински съветници в град Варна. Моето мото е: знаете, че мога да питам, а с ваша помощ ще действам. Такова е моето мото, защото аз като журналист в телевизия Алфа съм питал много пъти всички политици от всички партии. Питал съм неудобни въпроси премиера Бойко Борисов, лидерът на партия БСП Корнелия Нинова, представители на ДПС, на всички други абсолютно партии, които са им задавали неудобни въпроси и те или са ми отговорили по някакъв техен начин, или пък не са искали да ми отговорят, защото въпросите им са били сложни, защото те не милеят за България, както милее партия Атака. Когато аз стана общински съветник, ще обслужа няколко интереса, ще работя за интересите на варненци, които няколко много важни, няколко 3-4 важни точки, за които гарантирам, че това ще стане. Много е важна социалната политика на Варна. Важно е да се преборим също и срещу джендър пропагандата, която се развива у нас. Важен е туризмът. За Варна това е една от най-важните точки, е туризмът. Важни са също така инфраструктурата и зелените площи, които във Варна са наистина проблем. И сега да почна едно по едно от тези всички точки. Варна има вече близо 400 милиона бюджет. С тези 400 милиона, не само на празници, но почти всеки месец може да бъдат подпомагани пенсионери, хора в нужда, да им бъдат давани средства, които да бъдат над тяхната заплата или пенсия. Над тези пари, които те вземат всеки месец, за да могат да се издържат, за да могат да прехранват своите семейства. Това смятам, че може да бъде правено от общинския съвет, от кмета, от общинския бюджет, който вече е над 400 милиона, може би ще бъде следващата година. Това не са малко пари. С тези пари могат да бъдат подпомогнати пенсионери и хора в нужда. Смятам също така да подпомогна и младите семейства. Хора, които имат деца, първо, второ, трето и на така нататък дете, за хора, които имат образование, които имат ценз, те да бъдат подпомогнати. Всяко това дете, всяко следващо дете да бъде подпомогнано с по-голяма сума, за да могат тези млади семейства да гледат своите деца. Так, също така искам да се боря и срещу джендър идеологията, която в България навлиза все повече.
Знаете, че партия Атака бе единствената, която се бори срещу Истанбулската конвенция. Лидерът на Атака, Волен Сидеров, се противопостави срещу тази конвенция и тя не влезе в България. Пакта за миграция. Той също гласеше едни такива неща, които са против България, против християнството, против консерватизма в България. Но Волен Сидеров се пребори и с това. Партия Атака ще се бори във Варна точно срещу тези неща. Ще се борим и срещу джендър идеологиите, които са развивани в училище. Срещу турцизмите, които са развивани в българската история, които искат да разменят нашата история. Че едва ли не сме били приятели с турците, че не е имало турско родство, сме били приятели, били сме едва ли не братовчеди, търгували сме заедно с турците. Това не е вярно. България е била под турско родство. И ние ще се борим като общински съветници от партия Атака в учебниците във Варна да няма точно такива глупости, които са написани, които всички хора знаят, че не са верни. Но те искат да промият нашите мозъци. Също така партия Атака ще се бори и за инфраструктурата във Варна, за зелените площи, за детските градини. Всяко дете трябва да има детска градина. Не да се чуди по втория начин на кого да плати, за да може детето му да бъде в детска градина, за да могат родителите да ходят на работа и да се издържат семейството. Всяко дете трябва да има детска градина. А защо не да се борим за безплатни детски градини за тези деца? На последно място ще кажа, но това не е последното нещо в моята програма, партия Атака ще се бори за нашето красиво Черно море, то се запази такова, за морската ни градина. За това да не минават коли в морската градина, защото знаем за доста инциденти, които се случиха. Партия Атака ще се бори за това Варна да остане морската столица на България. Много хора се опитаха да ни вземат това понятие, но Варна се остава морската столица. Ако искате тези приоритети да останат във Варна и в България, да ги запазим, гласувайте с номер 4 за партия Атака и номер 103 преференция за мен в бюлетината. Аз съм Николай Караколев и ще браня Варна. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Уважаеми зрители, Волен Сидеров с жест към Спас Димитров. Спас Димитров е втори в листата на партия Атака за общински съветници в Монтана. Но не на последно място, Спас Димитров е един от най-популярните членове и симпатизанти на българските националисти. И сега на телефонната ни линия за повече подробности. Добро утро! Добро утро, господин Михов! Добро утро и на всички зрители на телевизия Алфа! Повод да ви се обадя е жеста, който направи господин Волен Сидеров спрямо мене. Той ми дари количка инвалидна, електрическа, за да мога сам да се предвижам и с този си жест показа, което е залегнало и в неговата програма, че той ще помага на всички граждани на Република България. Остави това, което го казва в предизборната си кампания, че ще помага на всички софиянци. Той е способен и може, за което поклон пред него, поклон пред неговото чувство за уважение към нашата група инвалиди. Той е прекрасен човек и всеки българин и всеки софиянец да се замисли, да помисли, че това е човека, това е истината. Всички тези точки, които той ги казва, са истина и той ще го направи, защото е истински мъж и го може. Поклон пред него, поклон пред това, че е един политик, който се нуждае от нашата подкрепа в момента и трябва да вземе мястото, където му е определено. Да ръководи тая държава, да бъде един безкористен човек. Защо той не беше замесен в никакви гейтове там? Защото е искрен и почтен човек, за което му благодаря от все сърце и душа. Искам само да отворя една скоба, че това дарение, което е направил господин Сидеров, и аз разбрах за него късно вечерта. Повечето политици биха си направили някаква реклама, някакъв пиар, да извикат медии, да дигнат шум. А дори ние не знаехме за това нещо и вие, господин Димитров, пожелахте да се включите в минутите на Добро утро, българи, за да изкажете вашата благодарност.
Остават... Господин Димитров, остават няколко дена до това наистина хората да отидат и да гласуват за предстоящите избори. Какво бихте им казали? Обърнете се с тях. Защо трябва да отидат и да гласуват, да бъдат активни? Защо трябва да го направят? Защото това, което Волен го казва, ще го направи. И той може. Защото е мъдър човек. Защото е истински политик. И се нуждае само от една подкрепа, за да може утре той това, което го е казал, да го изпълни. Да. Затова, уважаеми софиянци, гласувайте за Волен Николов Сидеров. Той е вашето упование, той желая вашето благоденствие и винаги можете да го потърсите по всеко време. Той не се нуждае от бодигардове, той не се нуждае от охрана. Ходи свободно по улиците, спират го хората, той е отзивчив човек. Затова ви умолявам, гласувайте с бюлетина номер 4 за Волен Николов Сидеров да стане кмет на София. Много ти благодаря. Много ти благодаря, Спас Димитров. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, на страницата си във Facebook лидерът на партия Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидеров се оплака от цензурата в медиите. Ето няколко интересни момента около останалите политически сили. На страницата си във Facebook лидерът на Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидеров се оплака от цензура в медиите. Националистът даде примери с трите монополни телевизии. Още в началото на кампанията държавната БНТ отряза от участие Сидеров и то с неправомерно решение на своя управителен съвет, което противоречи на избирателния кодекс и договорите между БНТ и Атака. От националната телевизия се аргументираха, че Сидеров говорил повече от отделеното му време и е нарушил регламента в предаването референдум от 1 октомври. Още тогава пролича двойният стандарт в отношението към участниците, защото във въпросното предаване Юлиан Ангелов от ВМРО също говори много над отделените му 7 минути. За Ангелов не последваха санкции. Къде е обаче разликата? Само за първите 20 дни от кампанията ВМРО са похарчили 297 297 лева без ДДС за медийна реклама. Близо 60 000 лева от тази сума ВМРО са дали на БНТ. Тук идва въпросът. Заради парите ли е двойният стандарт? Сидеров разкрива, че за цялата кампания няма нито една покана за студийно участие в BTV. Обяснението на частната телевизия за начина, по който подбира участниците си за кметския дебат, е, че се позовават на поръчано от тях социологическо проучване, което показва кандидатите с шансове да оглавят София. Интересното е, че проучването е направено от създадената от бившия вътрешен министър Румяна Бъчварова агенция MarketLinks. Любопитен момент в проучването е, че то е проведено сред едва 500 души в 2-милионна София. Според социолози са нужни поне 800 интервюта, за да се разберат нагласите в град с мащабите на столицата ни. Периодът на проучването, направено от MarketLinks, което определя кой да гостува в BTV, също е интересен. То обхваща нагласите в периода от 23 до 28 септември. Официално Сидеров обяви кандидатурата си за кмет на 24 септември. Кампанията започна на 27 септември. Много пъти сте чували експертното мнение на социолози, че Атака винаги прави силен финален спринт в кампаниите си. BTV обаче не кани Сидеров в студията си заради социологическо проучване, направено едва в началото на кампанията. От друга страна, ВМРО не могат да се оплачат от липса на телевизионно време в частната медия. Само за първите 20 дни от началото на кампанията, партията на Каракачанов е дала 60 000 лева на BTV. За нова телевизия Сидоров споделя във Фейсбук, че са отпуснали едно единствено участие в сутрешния си блок за цялата кампания. То е трябвало да се състои на 21 октомври, но в последствие ръководството на частната телевизия е решило лидерът на Атака да не участва. ВМРО не могат да се оплачат от липса на внимание в Нова, но там те са дали 60 000 лева за медийна реклама. Цялата ситуация поражда няколко въпроса. За пари ли става дума? Нали бяха лоши партийните субсидии? Или става въпрос за обикновена цензура? Или друго?
И нещо извън темата, което прави впечатление. Откъде ВМРО извадиха близо 300 000 лева за медийна реклама, след като субсидиите на партиите бяха намалени на 1 лев на глас, а цялата коалиция Обединени патриоти НФСБ Атака ВМРО получи едва 318 513 гласа на парламентарните избори през 2017 година. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. В студиото на Добро утро, българи, вече е Величка Георгиева, кандидат за кмет на район Надежда, Столична община, предложена от политическа партия Атака. Тема на разговор, разбира се, местни избори 2019. И аз задавам веднага въпроса. Има ли надежда за София? Добро утро на всички. Добро утро. Има ли надежда за София? Надежда има, стига да успеем да събудиме заспалото софийско общество. Повод да задам този въпрос е поредица от снимки, които вчера вие пуснахте в социалната мрежа Facebook. Нека да видим кратко покритие. Наистина само 2-3 снимки съм извадил, защото вие в качеството си на кандидат кмет, както за район Надежда, така и в качеството си за общински съветник, заставате, излизате на улицата и сама си правите кампанията, ако мога така да се изразя. Какво ви споделиха хората в район Надежда? За да не чета вашия коментар, ще потърся от вас сега коментар. Това, което ми направи силно впечатление е, че безразличните са се увеличили, притеснените са се увеличили. В същото време обаче тези, които, на които аз подавах листовката, между другото, не я подавах с лицето си. Uh-huh. От тази страна, от другата, там където е програмата, върна се след малко, след като беше взела лището една дама, за да ми каже, вие сте единствените, които отбелязвате съдействието на домоуправителите и ролята от страна на етажната... Домоуправителите от страна на общинската администрация. Да. Беше адски впечатление. Казва, никой не мисли за това. Знаете ли какво се случва по блоковете? Викам, да, знам, аз живея в блок. Така че това беше нещо, което прави впечатление според мен, защото много хора, тръгвайки да си отиват от мен, просто вместо да ги сгънат и приберат, както редица от тях правеха, започваха да четат и се спираха да си говорят след това. Какво ви казват? Какво им прави впечатление, освен тази точка, която вие споделихте, която между другото я няма в нито една друга политическа сила, должен съм да подчертая. Да, наистина я няма. Това, което ми казваха някои от тях, беше, че всички обещават много преди избори, какво правят след това. Надяват се ние да не сме като тях. Вие започнахте преди секунди и казвате, че хората са били безразлични. Защо? Да. На какво се дължи тази пасивност, тази безразличност? Аз има една стара приказка. Властта веднъж на 4 години се допитва до тебе. И ти да не и дадеш отговор, би било наистина глупаво. Защо хората сега са безразлични? Значи, мачът е игран според социолозите, мачът е игран според журналистите, мачът е игран дори според хората, с които аз в неформална обстановка непрекъснато обикалям из района, говоря с тях. И те ми казват, да, всичко това е много хубаво, което вие казвате. Да, така трябва. Обаче изборите са купени, резултатът е предначертан. Изборите са купени, резултатът е предначертан. Лично на мене ми е много обидно, че българина се подава на това внушение, защото да, аз единствени ми отговор в такива случаи е, защото чух и няма смисъл да гласувам, беше ми тогава купения вот, ще управлява следващите 4 години. Така че, мисли си. Какво да каже човек в тая ситуация? Това пък е един от символите на демокрацията. Всеки има право да реши кое е най-добре за него. Въпреки, че ние това, както вие така и аз, не споделяме това мнение. Разбира се, че трябва да се гласува. Разбира се, че трябва да сте активни. И не може да оставим наистина купен, контролиран, корпоративен и какъвто ще да е още вод да определя както гражданите, така и нас самите, защото ние ще бъдем също потърпевши. Постовете, които аз пускам в Фейсбук по различните групи, са гласувайте. Гласувайте, гласувайте. Даже не е важно за кого гласувате. Важното е да гласувате. Трябва да ви кажа, че тъй като в район Надежда има няколко групи такива. ЖК Надежда, София, Толстой, триъгълник, квартал Надежда и така нататък. Аз пусках
номера си, листовката си, да видят хората, приканва ги да се запознаем и така нататък. Срещнах съпротива, някои от тези групи не просто са безразлични, те са овладяни. Прави впечатление, се, че наистина има такова вече нещо. Вече се води една политическа кампания, една политическа борба и в самите социални мрежи, нещо, което може би не би трябвало да ни изненадва и изумява. Но тъй като остават наистина буквално колко 3 дена до, реално, до съответната кампания, пък да, със сигурност 2 по-точно, за да гласуват хората в надежда за вас, госпожо Георгиева, и съответно и в качеството и кандидат за общински съветник. Нека да поговорим за идеите, за вашата програма, какво искате да се промени. Така. Това, което много искам да се промени, е системата, принципа, по който действа Столична община. Ако това се промени, т.е. ако ние вкараме достатъчно общински съветници, защото това е най-важното. Кой принцип, какъв модел искате да промени? Модела на така наречената пряка демокрация. Освен това, наредбите, т.е. да се допитваме. Да я въведете пряка демокрация. Да я въведем, да. Ако имаме по-голяма група, ще я въведем. Това е изключително важно. Тогава наистина общината няма да е едно капсулирано място от чиновници, а ще бъде място, в което хората ще могат да кажат какво искат през механизмите на пряката демокрация с допитванията за всяко нещо, във всеки район, във всеки квартал. Това би било наистина най-доброто за Столична община. Това първо, което вероятно трябва да се мине през промяна на правилника за дейността на Столична община и по-специално на Общинския съвет. Може би ще се наложи промяна в закона за местното самоуправление. Само че, за да можем да го направим, за да можем да практикуваме пряката демокрация в истинския вид, това означава наистина много гласове, голяма партия група. Партия така се нуждае от минимум група. Да, от минимум група. Ако е по-голяма от минимум, още по-добре, за да има по-голямо внимание. Второ, това, което искам да се промени, е това, което се случва в българското училище. Имам наблюдения, разговарям с хора. Онзи ден проведох един разговор с един треньор по футбол, който е работил в частно училище известно време, не малко. Работил и в българското училище. Човека ми направи невероятен разрез на това какво възпитаваме в общинското училище. С няколко думи, кажете така, на нашите зрители, какво ви сподели той? Претоварени деца в общинското училище, невротични, не спазващи дисциплина, неуважаващи авторитети, неумещи да се държат на публично място, съгласно изискванията на културата и етиката. В същото време, в частното училище, в което той е работил, забележете, това училище, няма да казвам кое, но в което има от всякакви етноси, деца, училище на хора с пари, които могат да си го позволят, но там възпитанието, се получава, да. Възпитанието е друго. Там ученикът не е някой, който може да посегне на учител, не е някой, който може да му каже лоша дума, да го нагруби, да се оплаче на татко и мама и след това да получи учителят наказание. Ученикът е наясно, че трябва да бъде внимателен, да уважава околните, да уважава с учениците си, че главната му задача е да учи, носи униформа всеки ден. Разбира се, има писани и неписани закони, но така, в случая да не излезе така, че правим реклама на частното училище, не. Защото... Значи парите там са изключително много, които се влагат. Малко хора могат да си го позволят. Ако в частния образователен сектор се влагат наистина толкова пари, ако тези пари се влагаха вече в държавния сектор, да, би било чудесно. Даже, но дори не опира до парите. Правилниците в училищата, които са, надзора, който регионалните инспекторати упражняват, правата, нарушените права на учителите по отношение на това как могат да реагират при създадени ситуации. Това трябва да се промени. И през в общинските училища може да мине през това, което прави общината. Контрола, който оказва, помощта на учителите да създават правилници за вътрешния ред, които изискват такъв тип уважение. Подписване на декларации от родителите, че
ще бъдат съедени. Да, това по-скоро не е ли политика от тип вече Министерството на образованието, държавна политика, значи, и държавни политики? Къде влиза тук районния кмет? Районния кмет е този, през чиято сметка минава от Министерство, през Столична община, през районен кмет, минава финансирането на училищата. Да. Така че, като говорим за образование, той би могъл да има голямо влияние. Би могъл да има голямо влияние не само районния кмет, а цялата районна администрация, защото и там съответно, има... да лобират за определени политики, които да окажат... Определени политики, да, защото промени. В момента се правят Ден на розовата фанелка, примерно, в училище. Да, така, голяма ден част на... празнуват и Хелоуин. Да, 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 Хелоуин. Това са неща, които могат да бъдат коригирани и през районна администрация, дори да не говорим за централна столична, защото наистина повечето училища са общински. Много ми се иска това да се промени и да стигнем нивото на уважение. Знаете ли пък и те проблемите са доста по-задълбочени? В началото на тази седмица показах и на зрителите на телевизия Алфа случай от сорта, когато ученик 8-ми клас продава наркотици в класната стая дори. Имаме много сериозни проблеми, които са много широки. Темата за ред и сигурност. Темата за ред и сигурност, извинявам се, че те прекъсвам, но е много важна. В училищата трябва да има видеонаблюдение. Това видеонаблюдение трябва да е... И то в някои училища има в интерес. Да, да, но не навсякъде. Има, но не навсякъде. Не се... значи в двора, дори да има камера... тези камери, те са на запис. Те не са някъде централно, където да може да се реагира, да се види, да има наблюдаващи. Тоест, те трябва да бъдат в зала, в която, както в редица страни, такива възлови точки се наблюдават. 24-часово нон-стоп наблюдение. Да? Наистина, какво се случва? Двора на училищата, около самите училища, пресечките, които са в близост до училища, защото в повече случаи всичко това се случва в един периметър на около 100 метра от училища. Това да е под видеонаблюдение, задължително бих допълнил към вашия коментар, и нощно време това да е осветено. Значи, за осветлението ми е болна тема, тъй като в който и квартал да бръкнете, в нашия същото, въпреки че непрекъснато уж нещо се прави, телата за осветителните лампи са стари, и когато се обръщаме, че трябва да се смени, нали, с по-ярко, по-икономично, но по-ярко, за да бъде по-светло на улицата. Осветлението ни казва, телата са стари, на тези тела не може да се монтира друго осветително тяло горе. Аз не съм технически наясно, но очевидно, щом го казват специалисти, телата трябва да се сменят, което е свързано с разходи и те се ги спестяват към момента. Значи и това може да се промени. Там, където трябва, трябва да се направи. Да. Но разбира се, трябва да се започне работа от детските градини, от училищата, от болници и въобще всяка една обществена сграда, която е със своите социални функции. Това нещо трябва да се промени и ще е един добър пример, ако успеете да го осъществите. За сега само ги опаковаме. И училищата, и детските градини. Вероятно ще опаковаме скоро и поликлиниките. Не знам, що си мислят хората, че една пограда би решила какъвто и да е бил проблем. Аз искам да кажа нещо, което е много съществено. В поликлиниките в момента, включително в поликлиниките в нашия район, специалистите, така наречените джипите, са претоварени. Има много малко желаещи млади хора да стават джипите. Поне аз не виждам в тази, която ме обслужва. Разбирам, вътре сградата изглежда зле. Вътре, вътре. Не отвън. Вътре. Нещата не изглеждат добре. Няма... двама-трима персонал, който да насочва хората, път да подпомага, да вади документи, а не с това да се занимават медицинска сестра и лекаря. Не навсякъде, между другото, има медицинска сестра при джипито. Много от тях работят сами. Сега дали спестяват средства или просто няма желаещи за тази нископлатена длъжност като медицинска сестра в поликлиника, е друг въпрос. Но говоря за общинските поликлиники. Няма съвременна техника, трябва да се помолиш да ти... Също, вие давате един много интересен пример, който се наблюдава още в цялата българска администрация, не само конкретно сектор здравеопразване. Навсякъде има гишета, влизаш и навсякъде пише тук не е информация. Откъде е един гражданин, обаче може да придобие информация за дадена институция, какво се случва, така че да може той да отиде в рамките на 5-10 минути да свърши работа, а не да премине цял ден влазена по нерви. Стигнахме и до администрацията. Когато говорим за администрация, без значение на каква институция, дали ще е Столична община, поликлиника, министерство, няма значение.
Но аз говоря за тези, които са подопечни на Столична община. Да. Би трябвало да има така нареченото обслужване на едно гише, ама то наистина да е на едно гише. Отиваш, не просто получаваш информацията, получаваш пълно съдействие. Какво да направиш? Ако има информация, която трябва да дойде от друга структура... Той по хартия сега е така. По хартия е така, въпросът е да го направим истински. А аз и мисля, че ние можем да го направим истински. Просто защото... Знаем болките на хората, защото живеем между тях. Имам чувството, че тези, които така, години наред, мандати наред битуват в Столична община, например, като общински съветници, да. И в момента се появяват с едни програми, в които обясняват как ще направят това и онова, всеки път се питам, абе вие какво правихте там? Вие стояхте 4-8, някой има трети мандат. Не, има хора с по 6-7 мандата, да, ако да, трябва да, смисли, и, които и излизат 20 години, това е на професията. Излизат като кандидати, те са компетентни в смисъл имат информация. Примерно, която аз за сега като редови гражданин нямам достъп до нея. И в същото време, къде са дремали и какво са правили през тия години? И защо вместо нещата да стават по-добри, стават по-лоши? Ей, затова искам, много ми се ще хората да мислят. Да мислят в съботния ден, да мислят още днес и без да мислят и без да се замислят да гласуват с нашите бюлетини на колегите, на господин Сидеров, моята, за да се промени нещо истински. За сега всичко е... Добре, район Надежда е един от големите райони в София. В този ред на смисъл, в този ред на мисъл, той продължава да се разраства и през последните години. Има ли там проблеми с презастрояването, с паркирането, с основния булевард, който минава през вашия район? И всъщност, ако има такива, как ще ги решите тези проблеми? Значи, презастрояването е в ход. Строим ли в междублоковото пространство? Не, в междублоковото за щастие не, но има все още. Голяма част от района ни има къщи. Къщи с хубави дворчета, къщи, които някои от тях не изглеждат вече добре, просто хората нямат пари и тези хора си продават мястото, за да вземат примерно 2 апартамента. Да. И се появяват... кооперациите. На 2-3 такива парцела обединени се появяват кооперациите. Има абсурдна кооперация, например, на едно място, което е точно на булевард Ломско шосе, което е тясно, високо. И аз се питам, няма гаражи отдолу. Поне той строежа не е завършен, но гаражи няма. При положение, че наредбата казва на 10 апартамента, трябва да има 11 гаража. Там няма място дори за един. А не е копано надолу. Как се е раздал, кой е дал това разрешение, значи, за строеж? Как е минало така, процедури, всичко? Очевидно хората, които работят с общинска администрация и с всичките служби, строителите, инвеститорите, много добре се оправят с тая работа. Какъвто и строеж да се направи, в който и да е район, този строеж минава през районния кмет. Така, едно интересно нещо ми каза колега, който сега е наш кандидат, господин Русев. Какво сподели той с вас? Той сподели, че подобен тип сгради се допускат да бъдат строени без въпросните гаражи, ако се обявят там документално като общежития. Да. Така, значи всеки закон си има вратички, крайно време вратичките да се затворят. И те могат да бъдат затворени само от нашите кандидати. Не мисля, че някой друг би се наел да затвори тия вратички. Да, остават ни по-малко от 2 минути за финал на нашия разговор. Би ги посветвал да се обърнете към зрителите на телевизия Алфа и да им кажете защо наистина трябва да гласуват за партия Атака, защото трябва да ви подкрепят като кандидат за кмет на район Надежда и все пак сте част от листата за общински съветници. Защо да го направят нашите зрители? Така. Драги съграждани, гласувайте за кандидатите на партия Атака, за районни кметове, гласувайте и за господин Волен Сидеров като кмет на София, ако искате нещо да се промени. Ако искате в кварталите наистина да се случват положителни неща, да живеете на по-сигурно място,
да има общински фирми, за да не изтичат средствата, да се прекратят концесиите. Ако искате по-добър живот в нашия град, гласувайте за листата на партия Атака с номер 4, а моята преференция в тази листа за общински съветник е 114. Благодаря ви. И аз ви благодаря за разговор и за минутите, които ни отделихте. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, това бе всичко за нашето издание на Добро утро, българи. Пишете ни винаги на сутринта alfa.tv.bg, както и винаги може да намерите на страницата ни във Facebook Добро утро, българи. А от мен и от името на целият ни екип ви желая приятен и успешен ден.